Нека посрещнем следващия ни лектор. Той за първа година е спикър на OpenFest, тим лидер е в Telebit Pro, занимава се над 10 години с open source системи и е доста голям фен на Linux. Моля аплодисменти за Иван Иванов. Здравейте на всички. Както разбрахте, казвам се Иван Иванов от Telebit Pro. И днес ще си говорим за PostgreSQL стриминг репликация за средни по размер бази данни между 10 и 20 терабайта. Но преди да започна специфично по темата, искам да кажа нещо за самия PostgreSQL. Първо, благодаря ви, че сте избрали PostgreSQL и тази лекция, защото в крайна сметка всяка една база от данни има някакви цели. Да бъде бърза, да бъде стабилна, да бъде сигурна. И всяка една база данни, независимо дали е MySQL, PostgreSQL, Oracle и така нататък, те по някакъв начин постигат това нещо. Защо съм избрал PostgreSQL? Всъщност, докато си говорих тук с хората отвън, един човек точно това ме попита. Защо точно PostgreSQL? PostgreSQL като цяло си има своите особености. И точно това те кара да го харесваш по-скоро, защото тези особености понякога наистина те изкарват от контрол. Но в крайна сметка разбираш защо PostgreSQL е базата, която може да ти рънне, нали, огромни размери от данни без никакви проблеми. Като цяло тук, нали, няма да говоря за Big Data, надявам се следващата година, например. Сега ще говорим за по-малки размери, които също имат своите предизвикателства и какви решения има за тях. Така, първото нещо, което трябва да кажа тук е за този казус, който аз съм избрал. Като цяло, всеки един казус има най-различни решения. Може да се реши по най-различни начини, с най-различни технологии. Тук съм избрал точно определен един казус, който на мен ми се случи и трябваше да видя какви са решенията за предизвикателствата, които имаше от него. Естествено, че може да се използват най-разнообразни тулове, най-разнообразни начини, подходи и така нататък, за да се реши даден проблем. Но сега ще ви кажа какъв е моят казус, който аз съм избрал. По принцип, планирането на репликация, т.е. да имаме, нали, пълно огледално копие на базата данни едно към едно във всеки един момент от време, в крайна сметка е жизнено важно и задължително общо взето за всякаква база данни. Тоест, дали ще имаме някакъв финансов софтуер, от който зависят, нали, парите на хората, или ще имаме просто блок с някакви стати, articles. Честно казано, няма голямо значение. Според мен, общо взето е задължително да имаме репликация пусната in case of failure. Винаги трябва да сме се предпазили. Така че общо взето PostgreSQL начина за запускане на репликация е много лесен, много добре направен. С един обикновен туториал вие можете дори за вашия малък сайт, например, да си пуснете репликация и да се чувствате, нали, по-спокойни. Обаче, като цяло планирането, да, то е задължително да планираме да си пуснем репликация още от самото начало, но в много случаи имаме някаква legacy система, система, която работи години, която не е имала репликация до сега, която се е натрупала като размер, станала е 10-20 терабайта и ние трябва в един момент да пуснем репликация. Какво правим? Тук излизат няколко, нали, проблеми от това нещо, как можете да видите на слайда. Всичко е много лесно, когато размера е малък. Когато размера на една база данни е 100 мегабайта, 1 гигабайт, 10 гигабайта дори, общо взето, какво трябва да направите? Да видите някакъв туториал в интернет, да го отворите, да следвате стъпките и вашата репликация ще тръгне без никакви проблеми. И вие тогава даже дори ще забравите да мониторвате тази репликация. Тя ще си върви в някаква локална мрежа, например, тя ще си върви абсолютно безпроблемно. Обаче, когато имаме и такива големи размери и размерите с времето общо взето се увеличават все повече и повече, тогава започват проблемите. Както съм написал и тук в третото правоъгълниче, общо взето, когато имаме локална мрежа, също нещата са улеснени. Когато обаче имаме VPN връзка или интернет връзка, т.е. искаме да пуснем една репликация, която е отдалечена,
тогава пък имаме съвсем други казуси за решаване. Тук, между другото, наистина ви препоръчвам, съм си записал една книжка High Performance MySQL, която не е за PostgreSQL, но първите няколко глави са общо взето за това колко е важно да имаме репликация, колко е важно да имаме бекъп, колко е важно да правим бенчмарк на базата данни, колко е важно да планираме capacity planning за ресурси да направим. Така че можете да се намерите на O'Reilly, да прочетете първите няколко глави, са буквално без значение базата данни. Те се отнасят някакви принципи за това как да започнем да сетъпваме бази, така че е изключително полезно може да я видите. Сега, трябва да влезем вече в самите подробности, къде са проблемите, когато имаме някакъв огромен размер база данни, на която искаме да пуснем за първи път репликация. Така, в PostgreSQL, общо взето има едно инструментче, едно тулче, което си е стандартно и то се нарича PG Base Backup. Какво прави това тулче? Ами то прави просто едно копие на вашата база данни от един сървър на друг сървър. Общо взето подавате на PG Base Backup някакви опции, юзър, парола, на кой хост искате да пуснете да се копира това, този бекъп и тулчето прави бекъп за вас. Какво прави всъщност? Какъв бекъп прави? За разлика от стандартния PG Dump, който прави просто един SQL Dump с всичките заявки, тук ви прави общо взето файл систем Dump на ниво файлове. Все едно да направите TAR, все едно да направите SCP на цялата директория PostgreSQL. Общо взето това е. Само, че така един рапър на high-level ниво, който с опции ви помага да го правите това с един команден ред, а не с няколко команди и общо взето да мислите за някакви последствия от това. Само, че това не е достатъчно, защото за да пуснете репликация, когато вие копирате тези 20 терабайта по мрежата и вече имате PostgreSQL, нали, като файлове на другия сървър, проблемът е как ще го подкарате, тъй като този бекъп, който сте копирали, той е някакъв snapshot in time, той е точно snapshot във времето и той не е консистентен. Тоест, ние трябва по някакъв начин да подкараме този бекъп на втория хост. За да ви покажа всичко, за да не е само текст, ето тук съм показал общо взето схемата каква е, имаме един primary сървър. Това е нашата оригинална база данни, която е пораснала до 10 терабайта. И имаме един secondary сървър, който в моя случай е някъде далече в интернет. Представете си, че първия сървър е локално тук в България, в някакъв дейта център или дори в офиса ви, ако искате, а secondary сървъра е някъде далеч в клауда, в Amazon, в Azure, в Google Cloud, все тая. Тоест някъде, например, в Германия. И общо взето, първото нещо, което ние трябва да направим, е да пуснем този стриминг бекъп с PG Base Backup. Копираме целите файлове, те отиват на другия сървър, отиват на базичката. Проблема е, че тя няма как да тръгне, защото, както ви казах, това е просто неконсистентен стейт във времето. Затова PostgreSQL има една технологика, тя се е много стара и на това се гради всичко в PostgreSQL. Това е така наречения Write Ahead Lock или VAL, ще го наричам за по-лесно. Какво представлява Write Ahead Log? Write Ahead Log, общо взето, това са 16 мегабайтови файлчета и когато вие направите някакъв commit в базата данни, т.е. изпълните някаква заявка и тя се commitне, общо взето, преди да отиде тя на диска, да се запише в файл, в файл, който е вашата таблица, например users, тя първо отива в този Write Ahead Log. Той е transaction log, общо взето подобен на този на файловите системи, с цел да се поддържа consistency, с цел да може във всеки един момент ние да направим така нареченото point in time recovery, т.е. да можем да се върнем при някакъв краш, например става краш в 15.00 часа, ние може да си върнем базата в 14.59 и 59, т.е. да не губим никакви данни. Общо взето, Write Ahead Log са N на брой файлчета, които се трупат и трупат всяка една промяна в базата данни, която ни се случва. Така че, когато ние сме изкопирали тия 20 терабайта, трябва да изкопираме и всички VAL файлове, които са по 16 мегабайта, които са се натрупали през времето, когато сме копирали тия 20 терабайта. Ако 20 терабайта данни се копират за N на брой дни, например за 3 дни, то през това време, за тия 3 дни са се натрупали N на брой промени в тези VAL файлове, които ние трябва да сме копирали също на secondary сървъра
и след това да аплайнем тези промени, за да може secondary сървъра да настигне, да кетчъпне с primary сървъра и общо взето тогава репликацията ще тръгне, когато двата сървъра са създадени от един и същи час, от една и съща секунда. Така, тук, когато сме пуснали стриминг бекъпа с Base Backup, започва да се копира. Трябва да измислим и как да копираме WAV файловете. Има няколко начина. Тук съм ви представил два. Архивиране, което си е стандартно, което е отново просто копираме тези 16 мегабайтови файлчета на secondary сървъра. Или има едно стандартно, което се нарича WAV Streaming с PG Receive WAV, което отново е, нали, high-level tool, който да ни копира тези файлове за нас. Общо взето няма значение кое от двете ще изберете. Можете да изберете и двете комбинирано с цел бекъп, защото тези WAV файлове са изключително важни. Понеже те са всяка една транзакция, общо взето ако един файл е счупен или един файл се изгуби, нашия PostgreSQL ще крашне. Нашата репликация ще спре. Тоест трябва на всяка цена тези WAV файлове, които са транзакционните, да ги имаме налични и да не ги губим, да не ги чупим. Те трябва да се пазят като очите ни, общо взето. Къде сега е проблема, ако използваме само PG-based backup? Проблема е, че той има една, ето тук може да видите, нали, пример на извикване, нали, прогрес, за да видим колко процента сме копирали тези 10-20 терабайта до отдалечения сървър, verbose, за да ни показва, нали, допълнителна информация. Тук има други опции, които не са толкова важни. Минус D показва, нали, базата, която ще копираме. Минус U е юзера, минус H е хостнейма, т.е. някакъв IP адрес или DNS, т.е. IP адреса на отдалечения сървър. Тук най-важната опция обаче е WAV метод. Т.е. на PG-based backup можем да покажем, докато вървят тези 10 терабайта и се копират по мрежата, едновременно с това той да копира и тези 16 мегабайтови файлчета файл по файл, за да може, когато стигнем на другия сървър, репликата да тръгне от първия път. Само че тук това е точно проблема, защото представете си, че, както ви казах, ние копираме 3 дни. През това време, докато върви този base backup, той ни копира тези WAV файлчета. Но щом бекъпа приключва, например, в четвъртък в 12.00, с него приключва и копирането на тези WAV файлове. А след това, например, са се копирали за тези 3 дни 20 терабайта база и 10 гигабайта WAV файлове. Те трябва да се аплайнат, за да може репликата да навакса. Проблемът къде е? Че докато се аплайват, което е bottleneck, за който тук ще говоря в тази презентация, докато се аплайват тези WAV файлове на втория сървър, на secondary сървъра, те трябва да се запишат на диска му, през това време на master сървъра се трупат още WAV файлове, които ние не копираме, защото без бекъпа за нас не ги копира. Той, откакто е приключил, просто спира и копирането на WAV файлове. Затова тук аз препоръчвам да се използва опцията WAV метод NAN. Тоест, ние няма да копираме WAV файловете чрез PG-based backup. Отказваме се от тази функционалност, от този фичър на Base Backup. Каква е причината да се откажем? Защото за малка база от данни това ще свърши работа. Ако базата ни се копира на отдалечения хост за 5 минути, то няма как, нали, да останем без WAV файлове. Те ще се аплайнат изключително бързо и ще бъдат абсолютно всички нужни там. Но ако са 20 терабайта и се копират дни, просто ще изгубим репликацията. Така, къде са проблемите за копиране на 20 терабайта база данни? Първият проблем е, че Base Backup-а по дефолт няма компресия. Има една опция, която да ти направи TAR, нали, TAR архив, който може да се компресира, но тя не, аз лично не я използвам поради проста причина, че си копирате базата като TAR архив, след това вие ръчно трябва да си разархивирате всяка една базичка в нали, на втория сървър, като ако имате много бази, това означава ръчна работа, писане на скриптове и така нататък. Така че Base Backup-а по дефолт, общо взето, не използва компресия и това е проблем, защото ние копираме 20 терабайта по мрежата, което е много. Ето тук съм дал един пример с 10 терабайта база с 100 мегабит интернет връзка. Ако копираме, както ви казах, от България до Германия,
това може да отнеме до 9 дни. Сега 9 дни да копираме е много време. Да, може би не е проблем, ако не бързаме, ще го оставим, то ще си копира, няма никакъв проблем, но в крайна сметка, ако чакаме 9 дни и накрая репликацията ни не тръгне, ами се чувстваме доста прецакане, защото ще трябва да чакаме още 9 дена. Това ви го казвам, отличен опит, случи ми се. Така, общо взето, научаваш нали, какво не трябва да се прави и какво трябва да се прави. Затова, общо взето, тук съм точно това съм обяснил, че репликацията в края не може да тръгне, точно защото му липсват нужните вал файлове. Затова е време за някакви решения. Първото и най-важно нещо е, след като сме се отказали PGBase Backup-а да копира нашите вал файлчета, е ние да си ги копираме отделно. Как можем да ги копираме отделно? Най-лесният начин е със стандартния Archive Mode на PostgreSQL, архивен мод, включваме го, рестартираме PostgreSQL и той вече е включен. След това в Archive Command ние можем да си кажем каквато искаме команда. Може да използваме Rsync, може да използваме CP, SCP, може да пуснем скрипт. Каквото искаме с ето това %F, което е реално вал файла, Postgres го замества нали, вместо нас, т.е. може да използваме такива placeholder-чета, %P пък е целият път плюс името на вал файла. Така че тук първото примерче, което съм дал с archive command, е проверява дали файла съществува и го копира в локална директория на conk.pg, на conk.archive, на conk името на вал файлчето. Има и втори начин, който, както виждате, е доста по-дълъг. Директно правиме SSH, за да проверим файла дали съществува и след това използваме SCP, за да копираме към отдалечения хост. Това не го препоръчвам. Да? Няма да деградира. Няма да деградира. В какъв смисъл да деградира? Ако искате, запазете си въпроса за след това и ще обсъдим всичко. Добре. Така. Сега, каква е идеята? Второто не го препоръчвам, защото за всеки един файл ще се изпълнява SSH плюс SCP, което е файл по файл и е изключително бавно, защото се прави мрежова връзка до интернет. Затова аз препоръчвам първият вариант. Копирате файлчетата в една локална директория, която разбира се трябва да е достатъчно голяма, трябва да, нали, да имате, дето се вика, няколко терабайта free space, за да може да си копирате там вал файловете. И след това си правите един допълнителен сервис, скрипт, както искате го наричате, това е само един зародиш, един пример. С rsync, например, тези вал файлчета от локалната директорика на conk.pg на conk.archive, да ги копирате на отдалечения хост, защото rsync може да копира bulk. Може да копира N на брой файлове едновременно, защото за горния случай се копират едно по едно, а с rsync нали, може десетки, стотици файлове едновременно да ги копирате към реплика сървъра. Така, както казахме, на PGBase Backup си го пускаме с вал метод NAN, защото ние сме си сетъпнали предишното архивиране и общо взето тук, какво остава? Да чакаме копирането да приключи. През това време ние сме спокойни, защото дори 9 дена то да върви, през това време ние продължаваме безспирно да копираме вал файлове, нужните вал файлове, които ще ни трябват за да тръгне репликацията на втория хост. Да, ето тук съм показал, че има опция TAR с GZIP на PGBase Backup, но аз лично не я препоръчвам. И едно друго решение, което общо взето от тук искам да покажа как всъщност да оптимизираме нещата. Защото в крайна сметка все пак не ни се чака 9 дни. Има едно тулче, за което научих за него от PostgreSQL mailing list. Ако не сте се абонирали, ви препоръчвам да има отделни категории за PostgreSQL, който го интересуват оптимизации на заявки, който го интересуват индекси, който го интересуват конфигурационни настройки. Там можете да научите много за PostgreSQL. Абонирате се към този mailing list, те ще си ви пращат мейлчета, вие може да питате въпроси, може да намерите отговори на много въпроси. И това е едно тулче, за което научих от там. PGBackRest се нарича.
по принцип, който е бил сутринта на въркшопа за PostgreSQL и бекъпите, е чул вече за тулчето Barman. Това тулче, PGBack REST, всъщност е негова алтернатива. Все повече нашумява, все повече хора, всъщност можете да видите в Reddit, например, го препоръчват вместо Barman, защото има няколко плагинки за бекъпи, за репликация и така нататък. То също е high-level tool, много по-high-level даже от Base Backup, защото има изключително много възможности и може да се използва за бекъп на всякакви бази от данни на PostgreSQL. Така, PGBack REST, какво ни дава? Най-важното, което ни дава, е паралелни бекъпи. Какво означава паралелни бекъпи? Това не е да пуснем 5 бекъпа заедно, това го може всяко тулче, а да пуснем 5 процеса, които да бекъпват един PostgreSQL клъстър или една база данни, ако щете. Тоест, всеки процес ще вземе дадена база, дадена директория от нашия клъстър и ще я копира в паралел към друг сървър. Така че с това нещо ние можем да спийднем много копирането на огромен размер база данни. Сега, разбира се, тук трябва да внимаваме, защото всеки един от тези тулове и неща, които ще ви представя от тук нататък, могат по някакъв начин да претоварят, да натоварят мастър сървъра. Разбира се, когато пуснете много процеси, това означава CPU на главния хост. Така че тук трябва да внимаваме. Когато пуснем компресия, което това тулче също има по дефолт, разбира се, това може да натовари също CPU-то на нашия мастър сървър. Но това са две опции, две възможности, които веднага означават, че ние имаме възможност тези 10 терабайта да ги намалим, ако щете, до 1 терабайт, който да го копираме по мрежата и това да отнеме много по-малко време. От 9 дни да го съкратим на 1-2 дена е доста по-добре. Ето тук можете да видите официалното сайтче. PGBack REST, както казах, подобно е на Barman. Има го стандартно като пакет в Debian дистрибуциите. Има го в Red Hat и в CentOS също като пакет. Така че с apt-get и с yum можете лесно да си го инсталирате. Не е нужно да го сваляте и да го компилирате. То е написано на C, което е изключително полезно, защото в крайна сметка, когато ти кажат, моля те утре пусни една репликация на нашата 10 терабайтова база, и ти трябва да кажеш, ама сега трябва да ви компилирам това тулче на сървъра и така нататък, става сложно, това тулче си го има, така че е идеално да си го инсталираме. Тук съм дал една примерна конфигурация. Както виждате, много е лесно да се сетъпва това тулче. Имате един конфигурационен файл, тук съм дал две примерни секции. В глобалната сме казали, че искаме компресия с ниво 3, искаме 3 процеса в паралел да правят бекъп и сме дали в първата секция някакъв примерен PostgreSQL cluster с име демо, с име на хоста и с път до PostgreSQL директорията. Така че е изключително лесно за сетъп и може да се използва вместо PGBase Backup, за да намалим размера, който копираме. Сега, няколко съвета, когато имаме връзка в интернет. Както ви казах, локално е изключително лесно да пуснем каквото и да е. Ако искате, ако сте сигурни, че вашата локална мрежа дори е супер сигурна, изобщо можете да се откажете, ако искате и от SSL връзка. Но когато става въпрос за интернет, тогава е задължително да имаме SSL връзка. Аз лично тук не ви препоръчвам, ако не сте запознати и не сте сигурни, даден VPN да използвате, ако не знаете откъде минава, откъде се ротира, къде е VPN сървъра и така нататък, можете да пробвате, но това може допълнително да забави копирането. Затова препоръчвам най-чистото е просто да направите една интернет връзка от главния сървър към втория сървър по интернет с включен TLS или SSL. Разбира се, това е задължително, когато става въпрос за интернет, защото ако пуснем връзката без SSL, базата ни ще се копира в Plaintext в интернет, което е доста опасно, ако става въпрос за продукционна база данни и вътре има някаква информация, която е частна. Така че тук това е просто за интернет връзки винаги използвайте TLS,
по принцип това, което също ще спечелите, може би малко по-голяма скорост. Разбира се, тук зависи всичко от вашия доставчик. Ако имате добър доставчик с бърза международна интернет връзка, това си решавате, нали, проблема. Когато нямате, трябва да подхождате с някакви трикове. Така, малко за хардуера. Разбира се, в крайна сметка, когато говорим за софтуер, той в крайна сметка е върху някакъв хардуер. Това, което е важно да дадем тук като някакви съвети, е, че има много голямо значение дали пускате реплика на истински хардуер, който вие притежавате или си плащате за него, или сте в клауда, където хардуер общо взето е на някакъв провайдер и вие не го виждате. Ако ние сме с наш хардуер и имаме просто купен хардуер тук в България и един хардуер в Германия, общо взето нямаме много на къде да променяме, да вървим, защото сме си купили хардуер с определени ресурси. С 24 CPU-та, с 64 гигабайта RAM и това е. Лукса, който ни дава клауда, всъщност е, че ние можем реал-тайм да си променяме ресурсите. Реал-тайм можем да ги увеличаваме, да ги намаляваме и така нататък, което ни дава много възможности. Ще ви дам пример. Когато пуснем нашата репликация да се копира и когато пуснем тези WAV файлове също да започнат да се аплайват от мастер сървъра на реплика сървъра, всъщност тогава можем да увеличим временно ресурсите на нашата машина, виртуална машина, в който и да е клауд, на максимум. Да, това ще увеличи сметката. Нали? Трябва да имаме предвид, че в клауда то е малко, там не е един електромер, там са множество електромери и още взето само една грешка може да ви направи сметката $2000 и така за секунди. Така че това също е отличен опит, го казвам. Така че тук това, което е много важно, е да вдигнете ресурсите на виртуалната машина за 2-3 дни, докато върви копирането, докато върви аплайването на файловете, за да можете да имате ресурси. След това вие лесно, реал-тайм ще си ги намалите, затова използваме клауда. Ако искате това, може ръчно вие менюали да го направите. Можете скрипт, нали, когато приключи Base Backup, да го пуснете, да ви намали ресурсите през API-то на Amazon, на Google Cloud и така нататък. И си намаляте ресурсите такива, каквито ще са окей за репликацията, за да върви нормално. Ето, тук най-важното нещо е, примерно, за CPU и RAM е ясно, най-интересното е за дисковете. Ако това аплайване на тези WAV файлчета, за да навакса репликата, става много бавно, вие влизате в клауда, избирате си най-бързия SSD или NVMe диск, избирате си максимум IOPS, които той поддържа, и това по някакъв начин, нали, може, ако не да ви помогне, то със сигурност поне няма да ви спъва. Защото в крайна сметка, това след малко ще говоря, че процесът, който аплайва WAV файловете на втория сървър, е само един. Защото в крайна сметка това са транзакционни файлове и PostgreSQL има само един такъв процес, който взима тези WAV файлчета от първия сървър и ги аплайва на втория един по един последователно. И да, наистина, ако ще да имате и 1000 CPU-та и 10 терабайта RAM, това няма да забърза, но имайте предвид, че репликата после може да върви с по-малко ресурси, от които сте заложили докато копирате. Така че повече ресурси трябва да го прецените, за да можете да не ви спъва това нещо. Второто нещо е на ниво конфигурация в PostgreSQL да увеличите Shared Buffers и WAV Buffers. Тук съм дал пример, че с една статика, която е от Enterprise DB, в която се разказва как да си тунинговате тези параметри. Като тук това, което е важно да кажем, че в крайна сметка всеки един WAV, който трябва да се аплайне, първо минава през тези WAV буфери и за това е хубаво да ги направите поне 16 мегабайта, т.е. колкото е размера на едно WAV файлче. Да не е по-малко, за да може все пак да влизат в тези буфери файл по файл. Ето тук накрая съм написал, че можете да си върнете след това ресурсите, за да не въртите, нали, $10,000 сметка и да се чуете как да плащате. Така, и сега всъщност, защо всичко това го правим, за да го забързаме и така нататък?
Защото в крайна сметка проблемът е, както ви казах, когато вие копирате едни 20 терабайта за няколко дни, през това време се натрупват нови и нови WAV файлове с данни, които трябва да се аплайнат на реплика сървър. Той вече е изостанал за тези 9 дена с 9 дена. Така че, ето можете да видите, че за 9 дена се насъбират около 500 000 файла. 500 000 файла са минали, които трябва да се аплайнат на реплика сървъра, за да може той да кетчъпне, да настигне мастър сървъра. В друг случай, иначе репликация просто няма да ви тръгне. Или ще ви тръгне до там, докъдето има консистентни WAV файлове. И къде е проблема на това, че репликата ви може да изостава с 9 дена? А това не е яко за бекъп. Така че тук ние трябва да решим как най-лесно толкова много файлове, почти 1 милион, да ги аплайнем. Къде е проблема на аплайването? Проблема е, че имаме едно копиране на WAV файла. Копирането на WAV файла, окей, по мрежата то е ясно, от първия към втория сървър. Само че ние, когато го копираме този WAV файл на втория сървър, който ще ни е реплика сървъра, ние не го копираме директно в неговата WAV директорика и да се аплайне директно. Ние първо го копираме в някаква друга директория на втория сървър и от нея вече го копираме към истинската директория. Това се прави така, PostgreSQL препоръчват, защото, както ви казах, един файл да е счупен, вашата реплика ще се счупи и започвате от начало. Затова имаме една копи операция от някаква директорийка локална на втория сървър към оригиналната директория, където стоят WAV файловете. Това е една write операция. Трябва този WAV файл да бъде прочетен от втория сървър и след това да бъде аплайнат, т.е. да бъде записан на диск. Това са три операции, с които ние трябва да се преборим. Как да оптимизираме това нещо? Както ви казах, това е наистина строго не се препоръчва, но можете да копирате WAV файловете директно в оригиналната WAV директория на втория сървър. Оттам спестявате една операция. Той директно само ще го прочете и ще го аплайне. Но пак ви казвам, ако един файл се счупи, ако не е консистентен, ще си намажете репликата и ако този файл го нямате повече, просто губите репликата и започвате от начало. Затова има едно нещо, което е важно да правите. Винаги можете да имате и на WAV файловете допълнителен бекъп. Тоест, ако имате място, можете WAV файловете, които ги копирате между двата сървъра, да не ги триете от мастър сървъра, а да ги пазите in case of failure. Тоест, ако нещо се прецака, вие все пак да ги имате. Така че WAV файловете наистина трябва да ги пазите изключително много. Така, окей, как да оптимизираме прочетенето на WAV файловете? Тук това, което се препоръчва, е едно тулче pgprefilter, за което между другото наистина също научих от mailing листа на PostgreSQL. То какво прави? То е нещо като read ahead в файловите системи, общо взето прави pre-warm. Прочита една броя WAV файлове in advance и вие вече ги имате в Linux File System кеша. Те вече са кеширани и оттам нататък това е едно процесче, което чете WAV файловете в Postgres и ги аплайва. Общо взето чете със свръхскорост. Директно чете от кеша на файловата система. Така че, когато говорихме за ресурси, нали, затова е по-добре да имате повече RAM, защото 500 000 файла, 500 000 файла, общо взето са 8 терабайта, което е доста. Така че можете да си увеличите рамта, за да N на брой файлове напред да са кеширани в рамта и да спестите четенето. Някои хора правят един трик и пускат един тар върху цялата WAV директория. Това общо взето пак Linux-а го кара да кешира тия файлове. Но това ако искате ръчно. pgprefilter пак си има конфигурацийка, open source е. Единственият минус е, че то трябва да се компилира на Go и няма пакетче за него, така че може да си го опаковате. И последното нещо е как да ги запишем тези файлове. Аплайването им върху втория сървър. Това не може да го пропуснем, ние искаме да ги аплайнем, за да навакса сървъра. Тук това, което препоръчвам, е вече да погледнете на ниво application. Тоест, ако ви имате контрол над application-а, да оптимизирате самия application, да не генерира толкова WAV файлове, т.е. да не прави толкова много писане по диска, т.е. да си оптимизирате заявките, да си намалите апдейтите, делитите и така нататък, за да можете всъщност да намалите вала, който се генерира
и копирането да стане много по-бързо. И вече в края, когато става въпрос за репликата, вече е наваксала, тръгнала е, направили сте абсолютно всички трикове, които можете, копирали сте за 1-2 дни, не за 10, WAV файловете са наваксали и вие вече имате Running Replication. Тук вече можете да си върнете, нали, CPU и RAM настройките и параметрите в клауда, за да не ви правят голяма сметка. Може да си намалите конфигурационните настройки, ако искате. По принцип репликата не изисква много ресурси. Тя в крайна сметка има един процес, който чете и пише. Но най-важното нещо е да следите репликата да не изостава. Защото ако вие си спите спокойно, на следващия ден се събудите, не я проверите, пак си легнете и така 3-4 дни и не гледате вашата реплика и в един хубав момент какво става, я чакайте да видя репликата, нали, какво се случва с нея, хоп, тя изостанала с някакво време и се е дропнала. Затова тук препоръчвам задължително да използвате отново archive команда, да си копирате и бекъпвате WAV файлове, да използвате replication slots, replication slots минус -e, че то пази WAV файловете в оригиналната WAV директория на Master PostgreSQL кластера. Т.е. ако репликата ви изостане с няколко часа, Master сървъра, той ще се наложи да пази тези WAV файлове в неговата оригинална директория и какво може да стане? Може да се препълни вашия PostgreSQL и да крашне. Затова препоръчвам архивирането или PGRC WAV да си го настроите, общо взето без replication slots. Тоест, ако ви изостане репликацията, ще трябва вие да си я наваксвате с скрипт или ръчно с наличните WAV файлове от Archive Command, където сте ги запазили. Replication slots е удобно, защото вие нищо не пипате, не правите нищо, но в крайна сметка е опасно, защото може да ви се напълни мястото. Разбира се, вие можете PGVAL директорията да изнесете на друг mount point, на огромен диск и така нататък. Така че има много варианти, както ви казах, за решение на тези проблеми. Да, тук има две вюта, PGStat Replication, което се пуска на Master сървъра и PGStat WAV Receiver, което се пуска на реплика сървъра, с които да си следите най-вече не само статуса, а именно лага на репликата, така че това трябва да си го вкарате в някоя мониторинг система и да ви пуска алармичка, ако изостане, например, с 1 час. И това е, така че сега може въпросчета. Благодаря. Въпросчета, ако искате. Казахте, че имаме 10 терабайта база. Така. И някакси по някакъв начин ще копирам на реплика сървъра. Да. Моят въпрос беше, те 10 терабайта, само да ги чета от диска си. Така. Ако това е production сървър, няма ли да има degradation на performance? Да, абсолютно ще има. И затова тук, затова човек трябва много да внимава как го прави, защото ако използвате тулчето като PitchBack REST и пуснете една брой процеси плюс компресия, това може много да скапе мастер сървъра и всъщност да доведе до перформанс проблеми. Затова и на мастер сървъра, ако сте в клауда и може си го позволите, е хубаво да си вдигнете ресурсите. Ако сте на собствен хардуер, трябва много внимателно да използвате другите, нали, възможности, т.е. да си копирате бавно, но славно с един процес за няколко дни и просто после да си наваксвате WAV файловете на репликата, защото в крайна сметка, кое ви е по-важно в случая? Мастер сървъра ви е по-важен от това репликата да тръгне бързо. Така че ако вие искате бързо да тръгне, трябва да мастера да има ресурси. Ако не бързате, тогава по-добре да не претоварвате мастера, ако, нали, продъкшн системата реално може да загуби от това. Така че, както казах, много варианти има за настройки и като всеки един софтуер човек трябва да внимава, нали, в крайна сметка да не доведе до някакъв проблем това. Ако правиме бекъп, т.е. ние имаме локален мастер и правиме бекъп в облака. Така. Това чисто архитектурно, според мен, седи много добре. Най-малкото, защото ще е доста скъпо. Отделно ще е доста бързо. Да, точно за това моят кейс, който ви казвам, като цяло е специфичен. Защото това е с идея, например,
искаш да се подготвиш, да се премахнеш от един, примерно, локален дейта център и да отидеш в клауда. И в крайна сметка някакси тази база трябва реал-тайм там да я преместиш. Така че това е с цел някаква легаси система, по-скоро да я пуснеш в клауда. Не толкова да я оставиш, нали, като крайно решение. Да. И другото нещо, аз мисля, че повечето клауд провайдери позволяват да направим реплика на нашия сервер, без да използваме тези тулове, които използват на ниско ниво репликация. Абсолютно, да. Amazon също си има, нали, PostgreSQL сервис, който може да се ползва. Но идеята е, в крайна сметка, тук като фен на PostgreSQL, човек, нали, да познава перфектно тия тулове, защото то за всичко има мега хай левел тулове. Общо взето може да си платиш, нали, ти го направят. Така че общо взето тук всичко е за с цел да познаваме PostgreSQL по-добре. Да. Само да вметна на нещо, което може би ще е полезно да се знае. Mm-hmm. Значи специално Amazon, не знам за другите cloud провайдери, не може да променяш ресурсите на машината, както си поискаш. Смисъл, има типове машини. Да, за... И ако трябва да минеш от един тип машина на друг тип машина, става малко по-сложно. Да, нали, това... Самият типаж, като има различни тайри, може да ги сменяш, но вече ако искаш нещо по-голямо... Да, това е голямо, така. Иска рестарт, за съжаление, да, това нещо. Но хубавото е, че на ниво дискове, дисковете се сменят реал-тайм. Тоест може да минеш от по-бавно SSD към по-бързо SSD, с повече IOPS Live, и е готино, защото буквално си си пуснал топ или IOTOP и виждаш как изведнъж реал-тайм скоростта ти скача рязко. Така че за CPU и RAM съм съгласен, това трябва предварително да е подготвено и в крайна сметка после с един reboot настройките се връщат. Според мен тясно място ще е мрежата, но да, както така да е. Да, да, абсолютно. Добре, благодаря ви много. Моля. Някакви други въпросчета? Да, заповядай. Аз не разбрах как правим всъщност бекъп на Valve файловете, когато системата трябва да кетчъпне към мастера. Значи, бекъпа... И ръчно ли трябва да го правим или всъщност го предоставят като услуга? Ами всъщност то е малко ръчно. Това е стария начин, който е с архивния мод. Архивния мод го включваш и си пускаш ти команда, която ще ти копира Valve файловете до безкрай. Ако един Valve файл не може да се копира, PostgreSQL ще опитва да го копира, докато не се копира. Така че това е най-стандартният, най-базовия начин за копиране, който общо взето е, да, поръчен е, или трябва да си напишеш скрипт, че трябва да има добър error handling, но това копира до безкрай. Така че, докато тече този base backup, ти знаеш, че всички Valve файлове през това време те няма да спрат да се копират. Другият начин да използваш... Докато върви... Докато си върви през цялото време. Да, докато си върви, да. Не спират. Не е на отделно място да ги... Не, то си върви непрестанно. Другото е да използваш PGRC и Val, което е общо взето тулче, което не се занимаваш с rsync, с CP и така нататък. Postgres си го направили, което може да стримва real-time валовете, байт по байт, и общо взето можеш да имаш вече partial вал файлове и така нататък, което също е готино, просто archive mode е по-разбираемо като за начало, като видиш CP и rsync. Благодаря. Моля. Някакви други въпросчета? Ами добре, аз съм отвън, който иска да поговорим за PostgreSQL. Добре дошъл съм, благодаря ви отново. И ви пожелавам лек ден!